Нозади като уши. Я направи така, направи така. Нозади като уши. Матиката вручи, солта се хвърля по дебето на главата. Че ми е смешно, въка ги пъти. Ухото скача в ухото, после ухото отива на Ау! главата, на детето Успена на ли наистина? главата, после става носа. Какво реже ли? Какво става? Да не мога да дишам. Тогава Страшна болка. да иска по главата на Добре, децата. са мускули. После става клип. Между ребрата му.